Добре дошли и с прогнозите за първата седмица на месец декември. Ще дам две прогнози на доларовият индекс и на S&P 500. Последната седмица доларовият индекс отчети хубав спад, който ни даде посока по-скоро за надолу. Така че аз очаквам този спад да продължи и затова на доларовият индекс бих очаквал корекции до около 99,60 и след това да падне до около таргетите 99,10, а защо не в последствие и по-надолу. S&P 500 от друга страна в последната седмица всъщност отчети едно много хубаво повишение. Тук лично мен, ако сте следили видеята, знаете, аз бях влязал ето тук в сделка за покупка, точно тук ми удари стоп лоса и всъщност цената тръгна нагоре, като е направила до сега почти 5% в общи линии от това дъно. Като в общи линии, ето, това е една от ситуациите, където аз съм изплюл доста гадно и в последствие цената просто продължи нагоре. Сега защо не влязох тук? Може би ще има хора, които ще попитат, поради простата причина, че беше петък и затова реших да изчакам понеделника, но понеделника просто не успях да се позиционирам и цената тръгна нагоре. Така че ето една, как да го нарека, един от минусите на това да търгувате, разбира се, с ливарич. Можете да купите, например, ETF на спот пазар и съответно там да усредните и да приберете 5%, докато когато боравите с ливарич, задължително стоповете трябва да са по-малки, отколкото на спот пазара. Да, но както и да е, сделки винаги ще има. Така че тази седмица след възходящо движение аз лично очаквам спад и след това да продължи нагоре към нива 6900 S&P 500, като сега, ако даде възможност за малко по-голяма корекция тази седмица, отново бих се възползвал и бих го купил, така че ще търся основно тук покупки. Разбира се, бъдете внимателни, защото определено цената би могла да направи някаква по-голяма корекция към този импулс. Например, ето така би могла. Също го има и варианта в общи линии, ето тук да позадържи известен период от време и след това да продължи нагоре. Така че имайте ги предвид тези неща, но все пак ви препоръчвам да следите пазара хубаво, защото има и новини съответно тази седмица, така че можете да си намерите добри възможности за търговия. Продължаваме с прегледа на прогнозите от изминалата седмица. Сега, както знаете, дадох две прогнози на доларов индекс и на S&P 500, като моите очаквания за доларовият индекс бяха това, че той ще продължи своят спад. Разбира се, аз очаквах първоначално някаква корекция. В случая се случи по втория сценарий, който описах. Доларовият индекс задържа леко, падна и след това върна, като в последствие имахме възможности за продажби точно ето в тези нива с стоп лос около 23-24 пипса, за take profit около 44 пипса, което е на 1:2. Първо аз ще започна с моите сделки на Форекс пазара, след това вече ще се насочим към индексите. На евро-щатски долар имам сделка за покупка. Ето тук точно купувам, да, не е най-добрият вход, но исках потвърждение. Съответно, виждате ми прогнозата, тя беше обратната на доларовият индекс, или да падне и след това да се отблъсне, или да задържи и след това да се повиши. Отново разви се по втория сценарий всъщност. Така че аз тук купих евро-щатски долар, стопа лоса ми беше точно тук от начало. Цената тръгна доста добре нагоре. Ето тук на тези нива прибрах половината и както виждате съм преместил стоп лоса вече на нулата, така че от тук нататък каквото и да се случи, тази сделка е на печалба. Разбира се, нарочно съм я оставил, защото ще видите в прогнозите за следващата седмица, че може тук да задържи, обаче може и да върне. Ако върне до нивото и ми удари стоп лоса на нулата, ще търся лично аз нови сделки, но разбира се, след като преанализирам пазарите за втората седмица на месец декември. Така, това ми е едната сделка на Форекс пазара, другата ми сделка е по една наша стратегия, нарекли сме ритъмът на тренда.
всъщност на паунт японска иена. Ето тук купувам и все още съм в сделка, като печалбата ми до тук е 324 пипса или 1,6%. Всеки, който влезе с един лот, ако сте гледали наше обучение, знаете един пип с един лот всъщност колко пари струва. Все пак, ако не сте гледали нашето обучение, понеже много хора има в момента, които искат да присъстват на лекциите на живо, но имаме групи, така че в момента точно нямаме лекции на живо. Затова с колегите решихме да дадем достъп до хората, които имат желание, до нашата стратегия Ритъмът на тренда. Напълно безплатно. Направили сме го на кратки видеа. Ето тук можете да разгледате. Съответно ще оставя линк отдолу в описанието под клипа. Стратегия Ритъмът на тренда можете в момента да си я вземете напълно безплатно. Виждате, можете да гледате кратки видеа, има доста. Така че всеки, който желае и иска да получи достъп до тази стратегия, която ще видите в курса, че не ви отнема абсолютно никакво време, чак толкова, около 30 секунди на ден до 1 минута, така че можете да цъкнете на линка, оставен под видеото. Сега продължаваме напред с S&P 500 всъщност. S&P 500, както знаете, аз лично очаквах да продължи още възходящото си движение. Очаквах корекция, след това повишение. Точно ето тук в тези нива, още на 1 декември, имахме възможност за покупка с стоп лос от 0,49%, take profit 1,22% и както виждате цяла седмица, не беше много силна седмицата за S&P 500 като цяло за свингова търговия, но все пак 1,22%, което е 1:2, можехте да преберете точно в петък за един хубав завършек на седмицата. Лично аз къде имам сделки? На S&P 500 имам 3 сделки, 2 печеливши, 1 загубна. Първата ми е в петък. Ето тук влизам в сделка и цената тръгва в моята посока, като прибирам 1:3 риск спрямо печалба. Другата ми сделка е в четвъртък, тя е загубната. Ето тук влязох в сделка за продажба. Както виждате, обаче цената позадържа известен период от време, падна, но след това върна и ми удари стоп лос. Аз тук не подсигурих една част, която си беше моя грешка. Вторник и сряда като цяло лично според мен не бяха много хубави дни за търговия. Понеделника имам още една сделка, която подсигурих една част от печалбата, влязох тук, прибрах 1:2, което е точно ето тук. С единия договор и преместих стоп лоса на нулата и съответно удари стоп лоса на нулата с втория договор. Така че 3 сделки тази седмица на S&P 500, 2 на Форекса, като от общо 5 сделки, само една ми е загубна и тя на S&P 500, така че седмицата завършва доста добре. Както казах, декември месец най-вероятно ще бъде хубав месец, поне до 23. Това е за тази седмица. Пак повтарям, който иска да разгледа нашата стратегия и да понаучи нещо ново, ще оставя линк в описанието. Можете да цъкнете на него и да разгледате видеята тук, които сме се постарали с колегите да ги направим, така че да се разбират доста добре. Това е за тази седмица. Продължаваме с прогнозите за втората седмица на месец декември.